adotat și a fi întins colena, a gustat și nu dar o volena bou. Let's keep carva go. Let's keep rock and roll. Let's keep rock and roll. Let's keep carva go. Андрей, може ли да ми опише само с три думи? Какво за теб е Левски? Аз имам една дума, любов. Това е. Левски е моя живот. Ако можеш да опише само с три думи. Левски е. Левски е религия, институция и голяма част от моя живот. Само с три думи. Какво за теб е Левски? Той е мой живот, моя любов, моя обич. Какво за теб е Левски? Любов на първо време. Страст и вярност. Най-важното, което е в момента за Левски, е единение на всички левскари. Като нас други няма в България. Това трябва да го запомните. Ние го доказахме. С три думи. Какво за теб е Левски? Идея, борба, победа. Левски е религия. Левски е едно име, което ще продължава да съществува, един отбор, който ще пребъде дори след нас и нас като ни няма. Емо, какво за теб е Левски? С три думи. Левски е преди всичко любов, Левски е семейство, начин на живот. Всеки даваше всичко от себе си, след което влязохме в на стадиона и започна това, което абе, душата ти ликува. Ти си наистина като на празник. Ти си като на сватба на децата си, като на награждаване твое, като все едно току-що си спечелил джакпота от някаква игра огромна. Всичко това на едно място. От тук нататък нас, хората с синя кръв, ни очакват все по-добри времена на терен. Пише се Левски, чете се любов и само Левски.